Господа. Днес темата, в която ще говорим, по-скоро един въпрос. В бащиния дом или далеч от него? Това е наистина един въпрос, който всеки ще може да се отговори само за себе си. Когато говори бащиния дом, има предвид при Бога и дали искаме да прекараме живота си с Бога и да е далеч от него. Това е въпросът и важно всеки да зададе въпрос е, къде се чувстваш по-добре? Къде ти е по-добре? Близко до него или далеч от него? И ако гледам Словото Божие, в Йоанна 12 казва, че онези, които го приеха, Бог даде правосъдие като Божи чада. И сега Бог е нашия баща, и сме Него чада. И наистина сега въпросът е къде се намираш ти лично, дали си близко до Бога или си далеч от Него. И има още един въпрос, който е важен. Когато си близко до Него, при бащия дом в църквата, има два вида копнежи. Копнежи да останеш повече с Него или пък да избягаш от Него, да отидеш в света. И там ви примерно това, което говоря. И важно е истина, че всеки християнин да запита наистина кое е това, което го влече. Той е свят, изкушенията или повече да познава Бога и се приближава към Господа. И Словото Божие наистина ни казва, че когато приемем Бога, Бог Христа ни дава всичко необходимо за живота и за благочестието. Така, значи даване живот, здраве, даване спокойствие, мир и всичко необходимо, което човек се нуждае. Словото Божие 2 Петрова ти казва така, понеже Неговата божествена сила ни е подарила всичко, що е потребно, виждаме подарък, това е подарък за живота и за благочестието, чрез познаването на този, който ни е призвал чрез своята слава и сила. Сега думам, чрез познаването на Христа ние ставим Божи чада. И Словото Божие казва, че ако Бог е дал Христос за нас, как не би дал с Него и заедно всичко, това, което ни е потребно. Така че важно е истина. Сега разбира се, ние понякога това да бъдеш добре с Господа и това да бъдеш добре, свързваме с това, което притежаваме в този свят. Но това не е толкова важно дали ще има всичко най-най-най. Това е нещо, което е необходимо за тази земя. Понякога може да има, понякога може да нямаме. Но това не е най-важният въпрос. Сега апостол Петър каза, възумени, умоляваме като преждеченци, хора, които преминават, се минават. И когато човек преминава през някъде, само временно, не търси охолствие и удобства, а търси просто наистина спокойствието и мира да премине успешно. И тук самия апостол Павел каза така, не казвам това поради скъдност, защото се научих, съм доволен, а който е състояние се меря. Знае в скъдност да живея, знае в изборите да живея, във всяко нещо и при всички обстоятелства съм научил тайната и да съм сит, и да съм гладен, и да съм в изобилие, и да съм в скъдност. За всичко имам случай с онзи, който ме подкрепя. Сега, ако прежде към света, какво говорим това вижте, ако сме християни, дявол се обменя си да изкушава хората. Живеем в един свят, който е материален. И нормално е като хора, виждаме това, виждаме това. И плътта си иска много да живее по-добре, да има по-добре удобство и много така други неща. Но въпрос е, християнът трябва да знае, че това, което е необходимо, Бог ще даде в Христа. Не трябва да се оставим в този свят, едва да ни показва нещо повече, отколкото ни е необходимо. И да кажем, ако в тези света сега ще имам това или онова, няма нужда, просто подпъди с Бога и Господи, ти знаеш всичко. И тук даже в Яков казва така, приятел с света е вражда против Бога. И те, който иска да бъде приятел на света, са враг на Бога. Тук горе света има горе за духа на този свят, Сатана. Няма как да хванеш Сатана за ръка и да кажеш, ти искам това да дадеш, да се спасъка, да чакаш, Бог да благослови. Просто няма как. По-добре да кажеш, Господи, аз съм Твой, уповам на Тебе и те може да дай ми наистина мъдрост и сила и това, което е необходимо, наистина е в Тебе. Така че Бог е наистина иска неговите стада да се доверяват. И каза нещо после в Йоанна, тук много ясно говоря, може най-силно относно отношението към този свят. Не любете света, нито каквото е на света. Ако люби някой света, в него няма любов към Отца. Защото всичко, що е от света, похота на плътта, пожеланието на очите, щастието на живота не е от Отца, но от света. Света преминава и походите, на които върши Божията воля, пребъдва до века. Виждаме, че има разлика между това, което не предава света и това, което е Божията воля. И наистина човек трябва да предпочита колко да живее. И сега другата алтернатива е да се действа от бащиния дом. Сме още да ме прича в Словото Божие. Света. Значи, винаги когато седеш от Бога,
колко повече съм далеч от Бога, толкова повече човек, живота му почва да става все по-лош и по-лош. Просто деградира, няма как да стане. И тук в тази история кажа, че това е един човек си на дорожковите. Това е живота в грях. Търсиш нещо по-хубаво, но отиваш на позде. И при него човек се достига това положение, не прави нещо да излезе от там. Продължава да стои там и си това плаква. И казва, това е състоянието ми, това е съдбата ми, това е одисията ми и понякога хората така си карат живота. Обаче има и друга алтернатива. Съзнаш, че има Бог и трябва да се ходиш при Него. Спокойно. Това е, което наистина днеска много хора пропускат, ако мога е така. И колкото човек е по-далеч от бащиния си дом, толкова ще затъва по-дълбоко в този свят. И обратно, всеки сам избира къде да живее живота си, при Бога или далеч от Него. Това е избор на човека. Сега някой казва така, спрямо, ще дойда при Бога, като постаря малко, сега съм младин, искам да живея друг живот. Добре, аз съм го скоро във времето в света, като бях, така пера в Господа, и тук имах колега, с който работим заедно. Той ме познаваше много добре, като бях в света, познаваше много добре, като станах християнин, където се печил. И му казах, Петя, към че добро, ще обясним го благата вест. И той ме каза така, сега докато съм от тази земя, в този свят, ще живея както аз се знам. И нека те горе къде, ще се видим къде, това тогава ще променя. И така се отиде. Не дойде този ден, в който се променя. Така че това е, наистина всеки човек трябва да избере времето, когато Бог го посети. Бог посещава чрез благата вест. Когато някой е благата вест, това е едно посещение от Бога. Сега това е притча за блудния син, както ще е по споменение. Всички сме чели, но и тук е много силна история. Бащата и сина, това е така много силно, което е към нас днес. Кои бяха тези хора, които бяха около Христос тогава? Словото Божие така, а всички бедници и грешници се приближаваха при него да услушат. Фарисеите и книжници роптаяха, казвайки, този приема грешници и иде с тях. Виждаме тук сега бедници и грешници се приближават. Тези, които се рождаеха от Господа, които осъзнаваха своето реално състояние, те се приближаваха към Господа да услушат. Защото им харесва това, което говореше. А докато фарисеите и книжници имаха себе се праведни и не щеха въобще едва не да слушат това, което говори Христос. Но в Лука 7 глава, 3 стих, на Христос, приятел на бедници и грешници. Той нищо не отговори. А после той каза за себе си, когато беше в дома на Матей, когато той призвал Матей да остави всичко да тръгне подред него, Матей направи един голям анкет, събра хора, така подобни приятели него, и тогава те с фарисеи пак роптаеха, казаха, що идете и пиете бедници и грешници? Исус отговори, че здравите нямат нужда от лекар, а болните. Не съм ще призва правилните, но грешните на покаяние. Тогава ясно каза, че сега той ще на тези, които се нуждаят от него. И не си така. Има хора, които са доволни в този свят, имат всичко и едва не казват, това е живота, нямам нужда от нищо повече. Обаче искам да кажа, че това е една голяма илюзия. Парите и притежанията дават една фалшива суета на човека, че всичко е наред около него. И понякога, както е всичко наред, идва нещо страшно в живота, идва някаква болест, идва някакъв проблем, нещо се получава и приятел вече нещо е наред как трябва да бъде. Но сега, нека се малко към самата притча сега. Тук начало, че има за младия син, който имаше разпуснат живот и падението на младия син. Коя е причината за това падение? Вижте сега. Някакъв човек имаше двама сина. По-млади от тях рече на баща си, дай ми дела, който ми се пада от иманието. И той мързи Иван. И всяко начин, той беше при баща си, беше спокоен, че баща му се грижи за него. Това, което баща притежаваше, беше и негово. Но той искаше нещо повече едва не. Неговите ли бяха навънка. Искаше да отиде някъде, да преживее друг живот. Но искаше баща му да даде това, което се полага. Баща му много добре знаеше докъде ще докара сина му, но той не го спря, защото това беше негов избор. Млади син избра къде да извей. И той каза, разделим имота, дай му това полагаемото. Сега. И днеска сега, като четем тези стихове, много пъти като се идваме така за младежта като цяло. И всеки вика, когато ми говориш за Бога и така, не ми говори за Бога. Пари ми да я знам как да живея. Много пъти младите така мислят, че това парите оправят всичко. В един ми получаваш парите и разбираш, че това не е всичко. Имаш неща, които не ги разбираш. Знаеш как да инвестираш, знаеш как да стопаниш всичко малко така, дали знаеш как да живееш. И така Словото Божие ясно казва така. И не след много дни по-млади си събра всичко и отиде в далечна страна и там да спиля имоти си с пустите живота. По-добре сега, първо отиде взема далечна страна, защото да бъде далеч от мама и тати, да няма кой да го върне, да му каже какво правиш ти, какво струваш.
Сега да бъде безконтролно. Но това е иска да самостоятелен, никой не му каза какво да прави. Добре, отиде нататък. Какво направи сега? Словото може да казва така, отиде до днешна страна и разприя имота си за ръчния живот. И като похарчи всичко, настана голям глад в тази страна и той изпадна в лишение. Значи винаги идва време, когато това, което притежаваш и което мислиш да ти даде някаква сигурност, ти показва, че наистина то не е твое, то просто се минава и се изтича. Много пъти давам така, например, като един песен часовник. Помниш песен часовник и да видиш как тече и не можеш да спреш. И така е живота на човека. И виждаш как се заминава, но не може да промениш нищо. И така сега става с това момче. Той си е мислил, че има много пари сега, вече знам как да живеем. Днес са от баща ми, няма какво да правя, как да спра. Така, приятели, много разпуснат живота, толкова какво живота. Хубаво е, да, още и до време. Какво направи сега? И отиде да представи себе си на един от гражданите на онази страна, който го прати на полето да паси свине. Значи, виждаме, той нямаше много възможности, нямаше професия. Той беше бащиния сезон, като беше братния сезон, баща се грижи за него, всичко бъде ред. И видим силно там, че когато стане с пари, се отиде да паси свине, да се представи себе си. И какво направи? И желаеше да се насите с рожковите, от които едяха свинете, но никой не му даваше. Виждам сигурно да там, че да завижда на рожковите и на свинете ще имат какво да ядат, а той няма какво да яде. И тогава дойде момент на осъзнаване. Това е много важно и в днеска християнски живот, и въобще в живота на човека. Човек трябва да запита, защо е на тази земя? Що живее? На къде отива живота му? Къде е неговата алтернатива? И сега много пъти дам живота на човека един път. Един път, който се качил на автобус и пътуваш. Спирка се спирка наближава времето, когато ще трябва да седиш. И последната спирка е при Бога. И наистина е това, че ако с Бога е добре, ако без Бога отиваш пада. И ако наистина ти харесва дестинацията, седи с автобуса, поеди другия автобус на друго място. И така сега, виждаме, той човек се почна да съждава сега. И като дойде на себе си, значи дойде време на осъзнаване. И този много важен стих, може ли човек, преминах през тази земя, да има момент, в който той ще дойде на себе си, чакай сега. Добре, имах много, в момента няма почти нещо. Защо живееш на тази земя? Коя е причината съм на тази земя? Многото или малкото ли това, което причината това, което имаш друго. И когато човек почне да създава, той непременно ще стигне до истината, че има нещо повече от това, което той се предлага. И почне да съждава сега. При баща ми наемниците си имат излишък от хляб, а пък аз умирал от тук от глад. Ще дойдеш от тия при баща си и ще му река, тате, съгреших против небето и против тебе. Не съм вече достоен, се наричам твой син, да приеме като един от наемници си. И стана да дойде при баща си. Нещо интересно. Той беше готов да стане при баща си не като син, а като слуга и като работник. Защо? Защото той реално беше взимал това, което му се полагаше като това, което му се облагаше като дял от малка така. Той каза, дай ми дела. Той взима дела, похарчи го, вече нямаше претенции, нямаше учина някакви претенции. Обаче, докато се съждаваше, той продължаваше да бъде все още там. И когато човек съждава върху това положение и не вижда решението или не прави стъпка напред, той продължава да бъде там. Продължава да живее в това състояние, продължава да отиде все по-надолу и по-надолу, няма как стане. Докато не се фане за Спасителя. И нещо, което е важно, че знаем, че Бог дава благодат, Бог дава милост. И когато човек изпадне в такова състояние, идват мислите в главата му и Бог тогава му разкрива кой е той, кой е направил за него. В притча, ще се така, теготата смирява човешко сърце. Понега Бог използва и теготата в човешкия живот, да може да го върне към себе си. Не казвам, че Бог са хора да минават през тези неща, но Бог използва и тези моменти. И казвам така, време и прича ти казва така, или презираш неговата богата благост, търпеливост, дълготърпение, като без да знаеш, че Божията благост е да начина теория към покаяне. Виждам колко ще казва благост, богата благост, търпеливост, дълготърпение, че Бог, поред богата си благост, при която те обича, изчаква момента, в който наистина да се обърнеш към него. Търпеливост и дълготърпение, значи Бог търпи повече, колкото е необходимо. Дълготърпение каза, да може наистина човекът да се покае и да се спаси. Матея 3:8 словото може да каже, че когато Йоан проповядаше, тогава при него много хора се покаяват. И той им каза така, покайте се, понеже Божия царство наближи. И тогава следващия призив беше, пренасяйте плодове достойни за покаянието. Сега дума,
Покаянето е първа стъпка. Оттам да кажи, има следствие, има променен живот. Живота вече посоката е друга, целта е друга. Вече съвсем други неща вършиш. Не искаш да живееш в този свят по същия начин. Искаш да живееш нов живот в Господа. Защото разбираш какво става. Матей 6:23 ясно говори, апостол Павел каза така. Защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот през Исуса. И човек, приемайки Бога, разбира кой е Бог, вече иска да бъде истина при Него. И съгласен на всичко, само да бъде с Него. Както син каза, ще да превръщаме наистина да приема като един от своите рата и като работници. И Словото Божие каза, и стана и дойде при баща си. Той е най-важната, той вече е решението. Стана и дойде. Ако продължаваш да стои там и да се самосъжалява, ще да мъри там в това място, ще остане там при рожковите, при прасетата. Ще кажа, бях при баща си, там има всичко, ама пропуснах всичко и съм долу. Тук ще остане, тук ще отида. Напротив, той взема решение. Искам да кажа, че човек може да бъде в греха си, може да изпадне в греха в живота си, може да взема неправилно решение за живота си, но винаги има момента, в който може да каже, да, аз знам, че при Бога има милост. Вижте, Словото Божие казва, Второ Коринтияни 10 така, скръпта по Бога докарва до спасително покаяние. Когато осъзнаеш, че пропусна нещо в твоя живот, когато знаеш, че не вървиш в правилната посока, нещо в твоя живот не наред, идват скръп душата ти. Тогава се обръща към Бога и Бог дава наистина милост. И сега, както Бог посеща бащата, сина, така Бог посеща всеки един, който е при него. Какво направиш се Словото Божие така? И стане дори при баща си. Тук е добре, това е решението, което взима човека. И когато беше още далеч, видя го баща, той беше далеч още. Това, че баща му го чакваше. Той знаеше, че сина му рано или късно това, което има като притежание, той ще се мине. Купони, ядни, пили. Баща му знаеше, че тук ще стигне. И знаеш, че сина му ще се върне, непременно. И той го чакаше. И какво направи ще? И смели се за него. Виждаме баща му, не отиде да го преки, така каже, чакай сега, ти моите момче. Ти взима всички пари, взима си дела, тази къща няма нищо твое. За кой закосваш? Но той кома каже, смели се и се завтича. Може да представи баща му се вче към сина си. Хвърли се на врата му и го се лоши. Това е една голяма гледка, представете се. Бащата, може би всеки ден със слъзнало, че чакаш своя син, се върне. И когато го видя, хвърли се каза и го целуна. Рече му сина, тати се греших против небето и преди тебе. Сина стоен се нарека твой син. И тук спря. После нямаше време да довърши. Той каза, искам да бъдеш като един от слугите. Баща му не оставя да говори повече. Но баща му рече на слугата си, станете, скоро донесете най-хубавата премяна. Даже не се изказа да каже, не искам да бъда твой син, искам да бъда слуга. Баща му го прекъсна. Това го от неговата любов. Облечете го, сложете пръстен на ръката му, обущите на нозете му и докарайте огън теле и го заколете и нека идем и да пием. Вижте, тук да веселим. Значи тук има нещо, което е важно. Огън теле, значи тя дума. Бащата може би знаеш, че се върне и беше оставен на теле да се огоява, да каже, моето момче дойде тук, аз знам като се върне, това теле е специално за него. Може да него го огояваш, ако мога така. Но и когато се върне, че бащата го остълни напълно. Той ни каза, си каже там само това или това, другото е похарче. Той го остане напълно като абсолютно с всичко, което е необходимо. И защо коя беше причината сега? Защото този мой син бе мъртъв и оживя, изгъбе се намери и започна да се сият. Сега дума, в контекста казва, че цялата небесна рада, която е една душа се кае. И бащата знаеше наистина, че неговият син рано или късно ще се върне. Но въпросът беше въпрос на време, когато той е този негов син, ще каже, добре, аз решавам себе си. И така и днес сега. Бог продължава днес да чака хората да дойдат при него. И въпросът е, алтернативата за при всеки един човек е се върне при Бога. Но Бог чака. Бог е готов. Но въпросът е, Бог е така, че всеки сам избира как да живее живота си. Се върне при Бога или да пожива в този свят. И това е много важно сега. Така искам така. Въпросът е, че бащата имаше в сърцето си любов, било състрадание. И нещо, което е важно, идвайки при Бога, Словото Божие каза, Евреи 10:17 каза, и греховете и беззаконията ми няма да помня за винаги. И сега дума, баща му не знаеш какво направи сина му, той знае всичко. Но той прощава всичко, за сметка на това да говори отново към реалността, да говори отново в дома, като един от своите синове, който обичаше. Макар той беше се провалил. Ще каза така, понеже Бог няма претел сина на света, да се света, но за да бъде светът спасен чрез него. Слава да бъде Господа. И каза, той син бе мъртъв и оживя. Изгуби се намери. Това говори за това, което става с човека като цяло сега. Понякога хората казват, този човек от него не става християнин. Искам да кажа, че от всеки човек става християнин. Сега човек да има сърце да каже, Господи, не се идвам при Тебе, така какъвто съм.
И наистина искам да се променя. Аз, мисълта ми, познавам хора, които са били в много голяма крайност, и наркомани, и алкохолици, и много такива неща, които са били в тази крайност. И след като вярват в Бога, Бог ги превръща. Да, по човешки става невъзможно. Обаче Бог ги прави. И да, Бог да много живот от човека. Словото Бога така, и съжи вас, когато бяхте мъртви, че извършили престъпления и грехове. Мъртви каза греховете. Когато човек живее далеч от Бога, отива надолу, все по-надолу и по-надолу. Когато се върне към Господа, Бог го установява, дава много живот. Във втори Коринтияни 5:17 казва така, ако е някой Христос, той е ново създание. Старото премина, ето всичко стана ново. Това е много важно да си. Как става това? Вижте, много важно. В Деяния 17 апостол Павел дава рецепта, казва така. Бог, прочее, без да държи бележка за времето на невежество, заповядва на всичко, на всеки се покаят. Без покаяние няма как. И тук сега, в Откровение много нещо много интересно казва така. Трета глава. Знае твои дела, че не си жив, но си мъртъв. Това е състоянието беше на блудния син. Беше жив за живота. Ядени, пиени, купони, приятели много. Но бъде свършиха. И живота свърши. Но после каза, помни, прочее, как си се приел и се чул, и пази го, и покай се. И те, ако не бъде да свърш, ще дойде като гледец и няма да знаеш кой час ще дойде върху теб. Виждам тук Словото Божие казва, че когато има едно осъзнаване, има едно завършване при Бога, тъй, което наистина човек трябва да го разбира колко е важно. И сега, коя е Божията заповед? Божията заповед е покаяние. Блуден си какво направи? Каза, аз знам къде съм, знам къде бях, знам къде мога да бъда. Това беше осъзнаването. Значи се върна. И сега, днеска, ако мога да кажа, време, когато времето на Божието дълготърпение, времето, в което Бог все още търпи. И тук сега това време, в което наистина хората могат да свърнат при Бога. Без значение къде са били, вече какво са направили в този свят. Господ не забравя това, което е обещал. Предскакат някой смята добавянето. Но заради вас търпи за дълго време. Понеже не иска да погинат някой, но всички да дадат покаяние. Виждате ли, Божията сила е всички да дадат покаяние. Поради това Бог дълго търпи и продължава и днес наистина със своя апел към хората. Само дума покаяние, вижте сега в Езекил казва така. Покайте се и се отвърнете от всички престъпления, да ни погубя беззаконието. Отвърнете от себе си всички престъпления, с които са грешили. И се набейте ново сърце и нов дух. Що да умрете? Понеже аз не благоволя смъртта на този, който умира, казва Господ. Това обърнете се и живейте. Това е покаяние. Покаянието е обращение. Притчи. Блесната така, който крие престъплението си, няма да успее, а който изправи и остави, ще намери милост. Така че виждаме, че толкова просто елементарно човек трябва да причупи своето аз и да каже, аз знам, че не мога. Само да спася. Да има който може да спаси. И тук в Словото Божие казва, самото покаяние има следствие. И сега Петър качва глава, казва така, защото доволно е милото време. Значи, също е това време. Когато сте живели така, както желаете да живеете с личностите, като сте прекарали в нечистоти, страсти, винопийства, пиромания, напиване, омрази и долгослужение. Виждате, това е когда Бог не се хора за тяхното минало. Обаче Бог се наистина да има промяна. Днеска проблема е, че много хора знаят, но липсва покаяние. Ще ви кажа защо. Покрай празниците сега, питате всеки един човек, всеки знае кой е Христос. Дмитър Рашо Христово, Великден, особено тогава, най-много. Всеки знае кой е Бог, кой е Христос, знаят определени ритуали, които правят, знаят определени, които пазят наистина, това са наистина тяхна работа. Но Словото Божие казва, Коринтияни 8:1, знанието възгордява любовта на дава, но няма истинско познание на Спасителя. При него говори с много хора, говори за Христос, казвам, аз съм православен, чакай. Аз съм не кой си. Питам да къде е Христос в твоя живот. Ако Христос е тук, слава верен Господа. Ако го няма, имаш проблем. Сега, и в тази притча, нещо, което искам да помня, че Бог зачита волята на всеки от нас. Сега, блудният син избра да отиде да пропили живота си. Другия син остава от дома му. Някак може да пишем за него повече. И на другото, което е важно, колкото сме по-далеч от Бога, поради греха, когато толкова ще потънем по-надолу. Няма как без Бога да изпълним в този свят, разбирате ме. Потъм и замина надолу. В този свят на нечестия грех има един пояс, това е Спасителя Христос. А ако човек отвори Спасителя, просто замина надолу. Може да е много Бога за този свят, но пред Бога е нищо. И покаянието е личен акт на всеки избира само на себе си, покаянието. Тук никой не може да стави да се покая, спрямо мога да кажа много хора да призова към покаяние. Но всеки сам избира пред Бога кога и къде и как да се покая. Това е личен избор, да каже Господи, прости ме. Но което е важно, Бог дава възможност на всеки човек да се покая. И това е личен избор на всеки от нас. Амос 5:6 казва така, потърсете Господа и ще живеете.
Римия, Лези 13, който завърши, казва така: и ще им потърсите, и ще намерите, когато им потърсите с цяло сърце. Нека Бог да благослови. Нека така, никой да не правим компромис с вяра с Господа, да не пропиляваме на празни дници, които имат на земя, но да ги използваме за Него. Нека Бог да благослови. Нека се помни сега.